Представи си държава, която не просто побеждава враговете си, а ги превръща в предупреждение. Днес ще ти разкажа 5 малко известни и плашещи факта за древна България, които рядко се споменават в учебниците. Факти, които показват, че българите са били много повече от войни. Те са били страх, ритуал и психологическа война. Факт номер 5. Ритуалите с човешка кръв. Древните българи са извършвали ритуали с кръв, особено при важни военни или държавни събития. Според хроники и археологически находки, жертвоприношения са били част от клетви за вярност и заклинания за победа. В някои случаи се споменава човешка жертва, чиято кръв е използвана за запечатване на договор или проклятие над врага. Това не е митология. Подобни практики са описвани от византийски летописци с откровен ужас. Факт номер 4. Пленниците, които никога не се връщат. Попаднеш ли в плен на българите, изходът не е бил милост. Много пленници са били ослепявани, използвани за тежък труд или принасяни в жертва. Най-страшното е, че някои никога не са били записани като пленници. Просто изчезват от историята. Това създава репутация, която кара цели армии да се оттеглят без битка. Факт номер 3. Наказанието, което смумява империи. След голяма победа над Византия, българите ослепяват хиляди войници и ги изпращат обратно, водени от по един едноок човек. Когато византийският император ги вижда, получава удар и умира. Този акт не е просто жестокост. Това е послание. То е свързано с управлението на хан Самуил, което остава в историята като символ на безпощадна психологическа война. Факт номер 2. Тайните подземия на Плиска. Под столицата Плиска има система от тунели и скрити помещения, част от които все още не са напълно проучени. Смята се, че там са се извършвали тайни ритуали, разпити и екзекуции далеч от очите на народа. Някои археолози вярват, че подземията са използвани и за религиозни обреди, които днес са напълно изгубени. Факт номер 1. Българите като демони в хрониките. Византийските летописи описват българите като народ, който не се бои от смъртта. Враговете им вярват, че българските воини имат свръхестествена закрила, а някои дори ги наричат демони от север. Тази репутация не идва само от битките, а от ритуалите, наказанията и пълната липса на милост. Особено по времето на хан Крум, страхът е бил оръжие, равно на меча. Древна България не е просто част от историята. Тя е предупреждение, легенда и сянка, която все още плаши хрониките на враговете й. Ако искаш още мрачни и забранени факти от българската история, напиши в коментарите «Още». Но това не е всичко. Има неща за древна България, които не са записани директно, а само загатнати, защото дори летописците са се страхували да ги опишат напълно. Някои ритуали на древните българи изчезват напълно след покръстването. Няма описания, няма текстове, само следи. Счита се, че част от тези обреди са били толкова жестоки или нечисти, че умишлено са заличени не от враговете, а от самите българи. Историците намират странно подредени кости, символи, които не съществуват никъде другаде, олтари без ясно предназначение. Все едно някой е искал тези знания да умрат. Има сведения, че част от българските воини са влизали в битка след погребален ритуал. С други думи, те вече са били смятани за мъртви. Това ги прави безстрашни, непредсказуеми, готови на всичко. За врага това е било ужасяващо. Срещу теб не стои човек, а някой, който няма какво да губи. Докато други държави разчитат на дипломация, древна България използва страха като официално оръжие. Неслучайно името на хан Крум се споменава с ужас, дори векове по-късно. Наказанията не са били просто възмездие, те са били публични уроци. Един пример е бил достатъчен, за да не се налага втори. Историята обича да украсява миналото, но понякога истината е толкова тъмна, че е по-лесно да бъде забравена. Древна България не е легенда. Тя е предупреждение.